Здравейте! В настоящото видео ще разгледаме реално въвеждане и използване на ценови правила с различни видове отстъпки. Отстъпките, които ще дефинираме, ще са малко по-специфични от стандартните и ще отговарят на определени правила за обороти и часове от деня. На екрана сме показали няколко вида отстъпки, които ще въведем в програмата. Например, отстъпка за оборот. Оборот до 3000 лева няма отстъпка, над 3000 лева има 5%, над 5000 лева има 7%, над 10 000 лева има 10%. Задали сме отстъпки по часови пояс. Между 12 и 2 по ценова група номер 2, вечерта след 20:30 до почти полунощ ценова група номер 3. Също така за количествата на определена стока при продажбата. От 1 до 4 броя няма отстъпка, от 5 до 10 5%, от 11 до 27% и над 21 броя 10%. Сега постепенно ще зададем всичките тези отстъпки. Нека да започнем първо с отстъпката за часовия пояс. Отваряме редакция, администриране, ценови правила. Задаваме ново правило. Новото правило ще бъде на определен час. Както дефинирахме, от 12 часа до 14 часа задаваме, че изпълнението на това правило ще доведе до промяна на цената. Цената ще променим като ценова група, както задавахме ценова група номер 2 и няма да зададем специален коефициент. В този случай между 12 и 2 ще се изпълнява ценова група номер 2. Това правило ще е валидно за всички обекти и ще направим правилото да се казва отстъпка по обяд. Аналогично на първото правило ще зададем второ правило, където часа ще зададем от 20:30 до 23. Ще променим цената на ценова група номер 3 и отстъпката ще се нарича отстъпка вечер. С това зададохме първите условия по нашия пример. Отстъпки между 2 и 4 по ценова група 2 и между 20:30 и 23 по ценова група номер 3. Сега ще зададем втората група от отстъпки. Отстъпките по оборот. Създаваме ново правило. Задаваме така. Ако нашият оборот е от 3001 лева до 4999, тогава клиентите на нашата система ще получават отстъпка от 5%. Ще кръстим това нещо като отстъпка за оборот. Второто правило, което ще зададем, ще бъде за оборот над 5000 лева. Когато оборотът е от 5000 до 9999, тогава ще зададем отстъпка от 7%. Правилото ще го кръстим отстъпка над 5000 лева. И последното правило, което ще зададем, ще бъде когато оборотът е от 10 000 без горна граница. Даваме 10% отстъпка. В случая програмата зададе няколко отстъпки, които са по обяд, вечеря и съответно отстъпка над 3000, над 5000, над 10 000 лева. Така с 5 прости правила ние дефинираме ценова политика, която има часове, разпределение по часове, разпределение по обороти или други параметри. Нека сега да изпълним и третата група отстъпки. Отстъпки по количество на стоки. Ще добавим ново правило. Новото правило ще бъде, че ако количеството на стоката в операцията е от 5 до 10 броя и става дума конкретно за стока,
Б. В този случай ще приложим 5% отстъпка. Ще наименуваме правилото да се казва количество 5. Ще зададем ново правило, където за същата стока ще зададем количество, което да бъде от 10 до 19 броя и съответно да направим отстъпката да бъде 7%. И третото правило, което ще зададем за същата стока, където количеството да бъде от 21 броя нагоре с 10% отстъпка. Количеството е 20. Обърнете внимание, че отстъпките и ценовите правила могат да се активират както по-отделно, така и заедно. Например, имаме отстъпка по време и едновременно с това имаме отстъпка по количество. Ако запишем всички тези правила и изпълним една операция продажба, сега ще видим действието на програмата. Имаме партньор без ценова група, имаме обект цена на дребно. Избираме няколко стоки, примерно 4 стоки с по един брой. Какво ще се случи в примера? Първото нещо, което е, че в момента сме 12,30, т.е. влизаме в едно от правилата. Цената, която в момента програмата ни дава, е тази. Но когато натиснем запис на операцията, моментално програмата активира отстъпка по обяд, променя продажната цена и ни предлага други стойности. Това позволява да активираме отстъпката, която е по час. Ако едновременно с това изпълним същата операция, но вместо по една бройка въведем по 10 броя, ние ще имаме изпълнение на две условия. Въвеждаме по 10 броя от всяка една стока и от тук нататък при запис се активират два варианта. Едното е отстъпка по обяд, отстъпка за количество над 5 и отстъпка за количество над 10, при което променя се цената, променят се и отстъпките. Записваме с новите параметри. Програмата е активирала повече от едно правило и всичките са приложени. Има много интересни правила, които позволяват да имате изключително гъвкава система. Да повторим някои неща от дефинирането на правилата. Задаваме една или няколко правила. С помощта на стрелките може да променим техния приоритет. Например, отстъпката по обяд може да се изпълни след отстъпката за оборот. Отстъпката за количество може да се изпълни в обратен ред. Ако дадем отстъпка за 20, да не дадем другите отстъпки. Дефинирайте различни правила и определяйте кое правило е най-важно за вас. Следете нашите филми, абонирайте се за нашия YouTube канал, добавете ни в Facebook групата и следете всички публикации в социалните мрежи. Благодаря ви за вниманието.